Скъпи сънародници във Великобритания, аз съм Ели, аватар на Grand BG Events и будилник парти. Имам удоволствието да ви поканя на най-романтичната българска Коледа в Лондон. На 9 декември в любимата зала на Селби Център ще се състои грандиозен ретро-коледен събор с участието на култовия дует Южен вятър. В програмата освен ретро-хитове с Южен вятър, много народна музика, гръцки и сръбски песни, македонска музика, танци и разнообразна диджей програма. За вашето добро настроение ще се погрижи и група за народни танци «Малките приятели». Не пропускайте този прекрасен български празник. Ранното закупуване на билети гарантира по-добра цена и по-голям избор от места. Пожелавам ви всичко най-добро и до скоро!